Аз никога не съм свършвала. Ти свършвала ли си? Всеки път свършваш. Ми, да, естествено, всеки път. Ами, късметлик си тогава. Вероника! Нали знаеш по конституцията на България, че жена е само тази, която е майка, и сега вече те признах. Страх ме е, Лори, страх ме е, но ме е страх, повръща ми се, гади ми се. Резултатът от бързия тест е положителен. И ти му повярва! Да, повярвах му и го обичам! Той е мъж! Мъжете лъжат за всичко! Представлявам, не мога да си цапам инструментите, моля ви се да на късмет. Да си цапате инструментите! Чукаме се наляво, надясно след... А вие не се ли чукате? Аз нали не съм курва? Всички сме курва, Соня. Аз искам да кажа на дядо. Аз им чувствам, че той просто ще отиде и ще го застреля. Само една дума. Не искам убийства, не искам съдилища, писъци, крясъци, стига, престани! Да взимаш лекарства, ще умреш. Защо не искаш да си до мен? Нали тя трябва да се почувства малко като човек? Да се погрижи за себе си, веднъж цял живот. Не като мама, милата. Сякаш никога повече няма да сме сестри, така както бяхме преди. Много е гадно да си жена. Много е гадно. Обаче, знаеш, кое е по-отвратителното? Да си мъж.